Здравейте, аз съм Катрин Прентес и тук ще направя кратичко видео, за да мога да ви въведа в съдържанието на втората част от Practitioner Coach Diploma на Noble Manhattan Coaching. Така наречения Residential Coach Training Experience или както в момента го водим е Online Coach Training Experience. Това е обучението чрез преживяване. В това видео ще ви покажа няколко слайда, които да ви въведат в това какво се случва в ден 1, ден 2 и ден 3. И също така ще ви покажа кратък обзор на учебника, който върви заедно с това обучение. И главните моменти са дистанционната част на обучението, което включва, имате 3 учебника за четене, 2 книги, над 300 вебинара, архив в библиотеката онлайн, която имаме, месечни вебинарни занятия, едните са за развитие на коучинг уменията, другите са тематични по самите модули застъпени в програмата, мастер-класове, които се провеждат веднъж в месеца и втората част е тази, за която става въпрос тук, която е обучение чрез преживяване. Обикновено или по-скоро преди пандемичните условия да повлияят на света и начина, по който се извършва бизнеса, които започнаха през март 2020 година. Всичко това тези 3 дена, този интензивен уикенд се провеждаше лице в лице. Затова на английски се нарича residential, което означава присъствено. Сега в момента все още го провеждаме онлайн и затова е преименуван на Online Coach Training Experience. Но съдържанието е същото и структурата е почти същата, с изключение на това, че ние не се срещаме лице в лице, а занятията се случват в виртуалното пространство на платформата Zoom. Така. Сега, обаче, искам тук да разгранича някои много основни неща. Първо, това 3-дневно обучение не е вебинар. Тоест, вие не можете просто да седите и да гледате и да слушате и да никой да не ви забележи. Това няма как да се случи. Това обучение изисква от всички участници активно включване във всички упражнения. Лекторите, които всъщност при нас са акредитирани мастер-коучове и дори в случая, в който сега предстои през май месец, ден първи ще се води от Джерард Донован, който е акредитиран на малко по-високо ниво от мастер-коуч. Да, има и такова, казва се Accredited Fellow Coach към Международния институт по коучинг и менторство. И преподавателите организират дните и 3 дена са организирани по различен начин, но в основните си елементи състои от лекторна част плюс практическа част, където всъщност вие ще се упражнявате, ще водите различни упражнения, ще има задания, които трябва да се изпълняват, за целта на които вие ще се разделите в групи. Сега много от вас присъстват на мастер-класовете и някои от вас ме попита дали 3-дневният резиденшъл е подобен на мастер-класовете. Така че това е второто нещо, което искам да разгранича. Не, този резиденшъл или онлайн коучинг експириенс не е мастер-клас. Тъй като аз водя голяма част от мастер-класовете, осъзнавам, че за много от вас програмата в мастер-класовете е изключително интензивно обучение. И то е така. Но тези 3 дни интензивността, интензитета на обучението са много по-високи, отколкото мастер-класа. И съдържанието е изключително по-голямо. Също така, денят е 9 часа. Имаме час почивка на обяд и съответно няколко почивки сутрин и след обед, но продължителността е по-дълга, защото материалът е повече. И тези 3 дни всъщност правят скока в развитието ви като коучове. До резиденшъла и сертификатното ниво на обучение и дипломното ниво на обучение се припокриват в изискванията си какво трябва да се изучи. Тоест, първите 5 модула, които са основни коучинг умения, са застъпени и в двете програми. И в сертификатната програма, и в дипломната програма. Както изискванията, за да се приключи тази част от обучението, са едни и същи. Трябва да се прочете книгата, да се напише рецензия, да се прослушат първите 5 модула в аудиоформат, да се напишат записки по наученото и да се прочетат тематичните модули във вашите учебници на тези теми, пак да се напишат записки по наученото и да се предаде едно есе. Както виждате, не е малко материал, който трябва да се мине,
но той се препокрива в двете нива на обучение. Тогава е в момента за residential, при дипломните курсисти, и там нивото скача. Тази част е много различна от всякакви обучения, които сте били до момента свързани с коучинга, било то в Snow Manhattan, които познавате като отворени за обучение, или други, като мастер-класовете или пък сертификатните ни програми. Но дори да сте се обучавали в други школи, тъй като сега това го слушате в YouTube, предполагам, че има и колеги, които са от други школи, уверявам ви, че това, което се случва в дипломния курс на Нова Манхатън, е уникално и не може да се намери никъде другаде. И огромният скок, който се получава в резултат на тези 3 дни, наистина е забележителен. До толкова забележителен, че за много от наши студенти, аз включително, аз съм възпитаник на Нова Манхатън коучинг преди да стана преподавател, но си спомням, че преди изобщо дори да ида на обучение за преподаватели, аз се ходих, поне на 7 пъти съм се явявала на Residential. Студентите на Нова Манхатън са облагодетелствани от това, че вие можете да посещавате това 3-дневно интензивно обучение колкото пъти искате, без да се налага да го плащате. То си е включено във вашата програма и дори да завършите, вие имате достъп до него. Ние не ви отнемаме достъпа, той си остава за вас и винаги сте добре дошли. Така че затова при мен така се случи, аз поне на 7 пъти съм го участвала. Но защо го казвам? Защото когато първи път се яви един от нашите студенти, обикновено усещането е: вау, какво невероятно нещо се случи с мен. И това е така. Втория път, когато се яви човек, общо взето усещането е подобно. Че аз не съм го чувала това преди. Или, колко интересно, това май за първ път го споделят. Но всъщност материята е една и съща. Всеки път, когато провеждаме занятията в Residential или в онлайн coaching experience, но фактът е, че тъй като материалът е много, всеки път, когато се явите, вие си вземате това, което за вас е най-важно на нивото, на което сте в момента на своето коучинг развитие като професионалист. Затова много наши студенти, дори вече завършили, се връщат и след като са завършили, може би няколко години са минали и те пак идват. Защо? Защото надграждат. Ние се развиваме като индивиди, като професионалисти, опита ни се променя и това участие, факта, че вие имате достъп до това участие, всъщност вас ви подкрепя и ви доразвива всеки път, когато се появите. Това е момента, в който ние даваме възможност на всички наши възпитаници да надграждат, да освежават, да се докосват до нови материали, които също така въвеждаме, или нови моменти, които покриваме в обучението. И също така фактът е, че в Нова Манхатън имаме доста голям, обширен контингент от преподаватели, мастер-коучове от различни държави, националности, опит. Те, за да са преподаватели на тази част на дипломния курс, всички са акредитирани мастер-коучове, няма по-ниско ниво от това ниво на акредитация, защото просто това са изискванията на всички органи, които са акредитирали дипломния курс, и също така нашите собствени изисквания като компания да дадем най-доброто на своите студенти. Но фактът, че това са мастер-коучове с огромен опит, един коуч поне има минимум 4000 часа опит с клиенти, но и фактът, че имаме разнообразие от преподаватели, това ви доставя възможност да се докоснете до погледа, опита, интерпретацията, дори ако искате така да го наречем, на различни професионалисти, които може да представят една и съща тема, но вие ще усетите различни елементи и ъгли на тази тема, защото е представена просто под различен начин от различните преподаватели. И разбира се, вие черпите от опита на множество високо квалифицирани професионалисти. И така, всъщност, искам днес да ви покажа, че всъщност аз няма да ви покажа в големи подробности, но искам да ви запозная кратичко с учебника, който върви заедно с Residential. Това е 4-ти учебник, който ние пращаме. Когато вие се запишете в дипломния курс, ние ви пращаме 3 с задължителна книга, която трябва да се прочете.
Обаче, когато сте готови да участвате в Residential, ние ви пращаме още един учебник, който не ви го пращаме предварително, за да не се изкушавате да го четете преди да сте се явили и за да може да се фокусирате върху първата част на своето обучение, подготовката ви за Residential. Но така, тъй като на вас сега ви предстои да участвате в следващия Residential, тук ще ви покажа кратичко обзора за какво става въпрос, за да имате очакване и за да може да направите разграничението между това, което до сега сте чели и сте правили, било то разглеждайки учебниците в дипломния курс или разглеждайки учебниците в сертификатния курс. Нали, темите в основни коучинг умения са 5, след това в останалата част на дипломния курс се покриват още 7 и в Residential се покриват още няколко теми, няколко модула. Те са различни модули. Те не са във вашите учебници или поне много важни елементи от тези теми са развити по различен начин в този 4-ти учебник, който е надграждащото ви ниво като дипломен студент на Нова Манхатън. И наистина се надявам това много да ви вдъхнови и наистина да ви предразположи да се включите с голямо такава одушевление в следващото издание на този онлайн коучинг experience или Residential, ако евентуално това се случи отново. И така, готови ли сте? Сега първо ще споделя екранчето. Но тук горе в ляво виждате броя страници. 183 страници е. И това повтарям за тези от вас, които не сте наши коучове, но може би разсъждавате върху идеята дали да се включите или не. 183 страници, това е 4-тия учебник, който пращаме. С допълнителна информация към вече така или иначе другите 3 учебника, които получавате веднага, щом се включите в нашата програма. Да, така че много страници, много информация и по-нататък ще видите и графики, които има място за забележките ви, има място за размисли, за различни упражнения и тестове, които се правят по време на обучението. Както казах, то е много изключително наситено, 3-дневно преживяване, което абсолютно надскача всякакви коучинг нива и ви стартира и стрелва ви в доста високо ниво на коучинг, осъзнаване и професионализъм. И просто всички неща, които се случват от тук нататък, са на съвсем различна почва и на по-високо ниво. Аз казвам често пъти на нашите студенти, че тъй като водя единият от мастер-класовете в Европа, европейските ни мастер-класове, и обикновено много се вълнувам, когато групата, която в момента се обучава в тези мастер-класове, мине през Residential, защото тогава вече и за мен стават интересни мастер-класовете. Аз ще ги водя от 10 години, нали, има определена рутина в цялото това нещо, обаче след Residential винаги, тъй като нивото се променя, става вдъхновяващо за всички ни и нови така неща се откриват и аз самата раста също така. Така че също се вълнувам, че групата, която в момента е в мастер-класа, ще мине това обучение. И така, сега само ще завършим с това кратко поглед върху съдържанието на 3 дена в онлайн коучинг преживяването или когато го провеждаме лице в лице Residential. Това е обзор на самия наръчник. Описано е какви са правилата, как трябва да го прочетете, какво трябва да правите с него, как да се ползвате бланките и местата за записите и така нататък. Но искам да ви покажа просто съдържанието, това, което се случва в един ден от Residential, за да можете наистина да го разграничите, че това не е вебинар и не е просто мастер-клас, макар че мастер-класовете са уникални, нали? Но това е интензивно, изключително надграждащо и задълбочаващо коучинг преживяване, което всъщност ви превръща в настоящи коучове. Ден първи.
в този първи ден ще покрием неща като проактивните методи за постигане на цели и решаване на проблеми, как се организира коучинг сесията, как ефективно се прилага тигро модела, какво означава активно партньорство в коучинга, разбиране на ролите в коучинга, как се работи с предизвикателства, избор, осъзнаване на последиците, креативни решения и така нататък, баланс между подкрепа и стимул, какво представлява мечтаният коуч, какво е коучинг от гледна точка на самия клиент, какви са границите в коучинга, план за личностно развитие, добри практики, ключови насоки за даване и получаване на обратна връзка и също много неща, които са залегнали и в учебника, който сега ще го получите. Втория ден, той е посветен на NLP. Но искам да го разгранича тук, че това е ден посветен на NLP техники и принципи, които са необходими, изключително полезни за вас като коучове. Тоест, вие сте коучове в процес на обучение и има изключително полезни NLP практики, техники, инструменти, от които вие може да почерпите и да ги употребявате в своята коучинг практика. По този начин ние разширяваме вашия инструментариум. И така ще залегнем основните положения в NLP моделът, елементи на комуникация, креативното мислене, пространствените модели за промяна, вярвания свързани с финанси и пари. Мисленето по отношение на финанси и пари е тясно свързано с вашия успех при изграждането на вашия бизнес като коучове. Така че е полезно да му се обърне внимание. Не само като изграждането на бизнес, не само като практически 1, 2, 3 направи това, за да имаш бизнес, но и като начин на мислене, което всъщност е основополагащото за вашият успех. Какво се случва във вашите мисли е наистина основополагащото за успеха, който вие бихте могли да постигнете. Ще разгледаме различните нива на логическото мислене, нивата на логиката и много други неща, които самата преподавателка ще сподели от собствения си опит. И ден трети, за мен това е моят любим ден, между прочим, да го водя. Интересното за ден трети е, че първите 2 дена поставят основите. И ден трети за мен е вълнуващия ден, защото всички тези основи ние ги прилагаме в практика и ги вдигаме и започваме да навлизаме в изкуството на коучинга. Не просто знанията за коучинга, но изкуството за коучинга, което се проявява, например, при провеждането на коучинг, свързан с самочувствие и самооценка. Също така, работата с ценностната система на човека, осъзнаването на ценностите, разкриването на ценностите в нашите клиенти. Третия елемент е свързан с визията. Провеждане на коучинг свързан с визия. Как се изгражда визията на един клиент, какво означава. Ще ви покажа няколко упражнения, чрез които вие можете това да го постигате със своите клиенти, но и със себе си лично. Можете сами да работите върху собствената си визия. Това е едно от нещата, които ние като коучове всъщност черпим от собствената си професия, че нещата, които учиме, за да ги прилагаме със своите клиенти, помагате на нас. Просто нашето осъзнаване е по-различно. Но и също така, често пъти, за да можем да осъзнаем как се прилага някакъв инструмент, най-добре се осъзнава силата му, когато го приложим върху себе си. И ще приключим с тематика, свързана с целите. Обаче искам да подчертая, че не просто целите като целеполагане, но целите като целепостигане. Аз съм водила и други вебинари, може да ги видите и в социалните мрежи, на тема цели, целеполагане и целепостигане. Общо взето, за мен целеполагането е губене на време, ако то не е свързано с целепостигане. Така че аз на това ще обърна внимание и вие като коучове със сигурност ще се възползвате от начините, по които можете да бъдете по-ефективни при коучването на своите клиенти, защото просто поставяне на цели, да, има много вебинари и много workshopи на тази тема, може да намерите изключително много информация. Но винаги е за целеполагане, извинявайте. Но за да можем да бъдем ефективни и да постигаме някакви резултати,
целепостигането е това, което гоним. Не просто това ние да се чувстваме добре, че знаем как да поставяме цели с нашите клиенти, нали? И така, повече няма да разказвам. Както виждате, това преживяване е много вълнуващо за мен. Аз съм си го обичала много и като студент, когато бях студент преди 11 години в Нова Манхатън. И винаги, когато съм го посещавала, но и като преподавател, за мен това е много вдъхновяващо преживяване. И особено е вдъхновяващо за мен, когато виждам как материала, който споделяме, всъщност се отразява на нашите студенти, на нашите нови коучове и колеги, които се обучават с нас. И така да направя обобщението и какво ще очаквате. Ден първи, резултатите, които ние сме заложили като цели в това обучение за ден първи е да постигнете пълно разбиране за ролята и взаимоотношението коуч-клиент, да развиете своите умения за ефективен коучинг и да усвоите и да прилагате добри практики в реално взаимоотношение между коуч и клиент. Във втория ден, който е посветен на елементи от NLP, които да прилагате в коучинг процеса, вие ще постигнете познание, свързано с идентифицирането на ограничаващи убеждения, създаването на силата на мислите и също така ще преживеете силата на инструменти, свързани с линията на времето и разбиране на това как тези техники може да се използват в коучинга с вашите клиенти. И третия ден вие ще можете да постигнете осъзнаване на как можете да повишавате нивото на осъзнаване у вашите клиенти относно тяхната самооценка и самочувствие, как да разпознавате нивата на самооценката, как да можете да помагате на своите клиенти в изграждането на самочувствието и след това как да поставяте, как да работите с изграждането на визия, как да свържете с ценностите на човека или със своите собствени ценности, ако работите със себе си, и съответно как всичко това да се приложи и организира в една успешна коучинг сесия, която да постига целите на вашите клиенти и да бъдете съвършено ефективен коуч. Така, с това приключвам тази кратка презентация. Надявам се да ви е била полезна и да ви даде по-добра представа за какво става въпрос и какво ви предстои на тези от вас, които след няколко дена ще бъдем заедно. Оставам на разположение, ако имате някакви въпроси. Ако все още не сте част от дипломния курс на Нова Манхатън, това е изключително добър момент за вас, вие да го обмислите и да предприемете стъпки. Ето линкчето тук, проследете го, свържете се с нашия екип и не пропускайте тази възможност да постигнете своите цели. Ако вие отдавна си мислите за да предприемете стъпка в дипломния курс на Нова Манхатън и започнете своята нова кариера като коуч, може би това е вашият момент. Така че има време, както казах, проследете този линк, свържете се с нас и ви очаквам. Всичко хубаво. Благодаря ви за вниманието.